И здравейте, аз съм BPGamingBG и отново се завръщаме и ще снимам пак отново, почивката ми свърши, прекарах си чудесно. Да, и реших да почна завръщането ми с Clash of Clans и днес ще бъде малко по-кратък клипа, ще покажа една много добра атака от по-миналия Нилар, който не участвах, понеже нали ви казах, че няма да имам много време да цъкам на Clash of Clans. Да, но вчера успях да си пусна един X-Ball на левел 2, понеже съм адски слаби, пък и трябва да пускам инферноцата, понеже те са едни от най-важните неща за дефенса. Да, пък и ми ставаха и валкирите четвърти левел, така че много лесни ще са ни атаките с тях и може да такуваме по-силни и да ги мачкаме с по 3 звезди. Да, и вече имам майнери. И мисля да направя един специален клип само с майнери, както направих и с бейби драконите, но това ще бъде за бъдеще. Пък и доста ще има да чакам, но това ще бъде зад кадър, докато се правят. Но ще кажа кога ще го направя този клип все пак. Да, и събирам за големите да ги максна поне тях и после валкирите. Още малко ми остава до големите, още толкова колкото съм събрал, дори по-малко. Да, и да мина към същественото. А, да, и не на последно място, вече сме левел 4 клан. Това е много добре, понеже вече може да пращаме по 6 арчера, например, или гобини, няма значение. Вече напредваме, все пак. Да, ще бъде още по-хубаво, ако станем и левел 5 клан, да се вдига си левел войската. Да, и както виждате, откакто не съм снимал, сме изиграли 3 лара, 2 победи, една загуба с 28 на 29. Малко не ни остана да ги бием. Да, и сега надявам се да е запаметен лар, който искам да покажа. И да, запаметен е май. Да, ще покажа две много добри атаки, те на Танас са и двете. Едната от този лар, който не беше кой знае колко отдавна, срещу първия техен, който е доста силничек. Да, и отново с гигант изкарва клан кастъл войската. А с арчерки привлича уизардите и стега ги към един ъгъл, за да успее да ги елиминира и по-лесна победа за него да направи. Все пак уизардите са пречка. Да, и както виждате, прекрасно се справя с тях. И то много лесно. Да, атакува го долната страна, но преди да почне, виждате, пуска 4 заметръски, където са по-нагъсто оградите, за да може да пробие директно към танхала. Пуска два голема и уизарди за тях, за да поразчисти малко място да влизат навътре валкирата, която е главната цел за битките с валкира, да могат те да влезат навътре към дефенса, а не да избягат настрани, понеже иначе атаката ви се проваля. Да, и както виждате, тук пуска една валкирия да види, да тества на къде ще тръгнат. И както виждате, една по една ги пуска всички и по-голямата част от тях влизат навътре, което е главната цел. Да, и вече са до танхала и до най-силните оръжи от дефенса, които са инфернотата, ексболите и хидън тестите, които лесно са преодоляни от тях. Да, и като изцяло доста хубава атака, мен лично много ми харесва, не знам за вас, но е от голямо ниво. Да, и както виждате, за сега умират му валкирата, няма и едно, но поради големия левел на пазителите, т.е. Барбар Кинг и Арчер Куин, успява лесно да го довърши на 100%.
Пусна билетото на чекуин и сега в най-подходящия момент и на Барбар Кинг. И както виждате, пуска и останалите две арче, които му бяха останали, за по-бързо до разбиване на дефенса. И това си три звезди. Следващата атака не е кой знае колко добра, но пак е на голямо ниво, но не на три звезди. Тя е от вчерашния лар, който завърши, срещу 11-ка левел танхал. Наскоро става 11 левел танхал, както виждате, доста силен и войската му по същия начин. Да, и изкарва клан кастъл войската отново, защото доста демидж взима на героите, които влизат вътре в дефенса. И да, успява да го убие, но сега ще видим откъде атакуваше. Да, и ето пуска друсовете точно в центъра, за да успее да разбие максимален брой огради и по-лесно стигане до танхала, което е главната цел на друсовете. Но всеки има своя стратегия. Да, и този път само с един голем, а останалото гиганти. Защото големите взимат доста място, все пак. Да, и останалото валкири тук става пълен хаос. Както виждате, дракона не успя да извади дракона от клан кастъла и това малко му изигра голяма шега. Успя да убие танхала, да го срути. 47% пуска билитото на Чара Куин, което вече горе не е толкова интересно, докато долу уизардите прикриват Барба Кинга и успяха да убият дракона. Да, и ето го 50%, който му дава и втората звезда, което е доста добре все пак, но не стигна за победата на нашия клан. Както виждате, оставил си я 7 марчаки за правене на проценти, но лошото пиле, така да го наречем аз, бие по арчерките, затова пуска и от другата страна. Но както виждате, отгоре остава само една арчерка жива. Да, но лошото пиле почва и отдолу да бие арчерките, докато не остава само една и се знае какво ще стане с нея. Да, и като изцяло 53% не е хич лошо. Но това беше за този клип. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен и чао!